Уважаеми зрители, много ми е приятно да кажа добро утро на нашия първи събеседник в студиото на След закуска, господин Христо Генев, който е директор на художествената галерия в град Казанлък и тази вечер представя изложба в изложбените зали Рафаел Михайлов от 17.30 часа. Той е автор, художник, творец и само след секунди ще научим повече за изложбата. Добро утро и добре дошли в студиото. Радвам се, че отделяте от времето си и за нашите зрители. Какво? Добре заварили. Добро утро на вас и на най-ранобудните великотърновци. Благодаря. А какво по-различно ще представите този път? Вие имате така десетки, стотици представяния и изложби на ваши работи в така времето. Какво е различното в тази изложба? Да, това е първият въпрос обикновено, който ми се задава. Да, изложбата се казва различен, различен, подчертано разделена тази думичка на тези стрички. Аз имам претенцията, че, да, може би нахалната претенция, че това е една различна изложба. Това е така поради няколко причини. Първо, нестандартна и необикновена е комбинацията между скулптура и фотография. Изложбата съдържа точно 18 пластики и 40 броя фотографии, така в доста, за фотография доста едър мащаб, около 70-80 см. Защо се спряхте на точно този, на такъв тип представяне? И фотография, и метал, и дърво, пластики. Малко е длъжко, но защо пък да не го разкажа. Аз не съм от хората, които често правят изложби и доколкото съм познаваем така сред колегията и в средите на изобразителните изкуства, изобщо съм, аз съм завършил живопис, моята специалност е живопис. Завършил съм, с гордост го казвам, Великотърновския университет. Повече съм познаваем като живописец, разбира се, комбинирал съм живопис и пластика. Основно работя дърво. Това е материала, който ми е по сърце и душа. Така като стилистика, живописта ми е много различна от така пластиките. Дори и колегията, пък и публиката са изразявали такива твърдения от сорта на не, това не може да бъде на един и същи автор. А тази изложба, така повода за тази изложба е всъщност една покана на колегата Петко Йорданов, който е директор на Ямбовската галерия, с която ние много добре така съвместно работим. Галериите в Ямбол, Стара Загора, Бургас, Сливен, там има един непрекъснат, много активен. В нашия район така. В нашия район, в нашия регион, да. В съседните области. Точно, обмен на изложби и няколко от тези пластики се връщаха от някаква изложба и бяха така, тъкво ги бяха донесли струпани до вратата и Петко водеше някакви гости и каза: Христо, на кой сте работи? Моите. Давай след една година да правим изложба в Ямболската галерия. За мен една година е много, много дълъг период. Да, просто прозвуча и дълго така да изчакате толкова. Избягвам да правя планове толкова напред във времето и с надеждата, че той някакси ще забрави или всичко е така, казах да, готово. Обаче мина се годината и той ми се обажда и каза: Христо, нали имаме уговорка с тебе? И аз като един от така последните динозаври, които считат, че един мъж струва толкова, колко струва неговата дума, след като съм дал дума, вече реших да я комплектовам и да направя изложбата. Така и стана. И дълго мислих с какво да така комбинирам тези пластики, така че да има стилистична цялост във всичките тези неща. И направих нещо, което всъщност отдавна съм искал да направя. Снимах ги, но ги снимах така, по различен начин. Това не са просто снимки на скулптурите. Или пък така рекламни картички и нещо такова. Това са определени детайли, обработени.
И имам претенцията, че тези фотографии са така, напълно изведени и самостоятелни художествени произведения. Тоест, тази фотография, която се представя, тези фотографии, те са свързани с пластиките, които точно, са подредени. Те са извлечени, край... те са на базата, те са снимки на фотографиите, но това е само фотографията, е само повод да се реализират и ни нови сега, различни... Се сещам да е имало такова представяне. Аз също ми се спомням. Да, на пластиката и тези, как да кажа, пластика тези с... работи и представени фот... Пластика с фотография, аз поне не съм виждал. Или поне да, не се сещам да, сега. За толкова време поне и тук да се представя. А иначе... Ще е любопитно, със сигурност. На... Надявам се, да. Надявам се. Различен и поради още няколко причини... По-скоро в това заглавие ударението е върху личен, а не върху раз личен. Това са едни много дървопластиките, имам предвид, едни много лични неща. Даже бих казал прекалено лични. Как аз... ги подбрахте? Как се спряхте? Изгоревате много във вашата кариера? Не, не е така. Това са почти всички почти неща, всички, които съм направил през живота си от студентските години до момента. Това са много трудоемки неща. Да, така, сигурно си е работил едно, много по една от... по всяка една. Всяка една от тях от, съм държал в скута си години наред. Години. И почти всяка една от тях ми е пускала кръв. Да. Сигурно. Но по принцип, когато, както казах, аз съм живописец, имам претенции, че съм така добър професионалист, там нещата са ми много ясни. Като концепция, като стилистика, знам какво правя, знам как да го направя. А нещата с дървото са ми просто едно хуртуване с дървото. Аз оставям то да ме води и накрая, ако успеем така в дует да изпеем някаква песен в линия и в форма, ще бъде прекрасно. Да, ще се е получило. Точно. И за всичкото това време, значи колко повече от 30 години съм направил тези 18 работи. 18. А казвате лични, преживяни, с емоция. Какво е посланието в тези творби? Или какви са темите, които са представени? Да, на този отговор няма как да ви отговоря, защото тези неща са, това така тръгнах да разкажа. Тук не бива да се търси някакъв смисъл, тук не бива да се търси някакъв конкретен образ или някакво подобие на нещо от реалността. Това са абстрактни пластики. Това е една много свободна, така, много елегантна, много фриволна игра на линии и форми. Всичко е една чиста естетика. Аз не съм нито философ, нито политик. Аз не искам да внушавам мисли или идеи, искам да доставя едно удоволствие на душата. И на очите им, на сърцето, на душата. Когато, затова така поех да разкажа, че когато първите, когато съм ги правил, изобщо не съм се опитвал да ги анализирам или да си давам сметка какво е точно това. Малко ме притесняваше, не малко, доста ме притесняваше това, че са много различни. Различни една от друга, не следва някаква всичко, линия. Различни от всичко от това, което така е общо прието да се каже за скулптурата, като скулптура изобщо. Нас са не учили пък и така всеобщото схващане е, че скулптурата е нещо, обем, маса, която така измества, изтласква пространството. И аз така се представям, нещо голямо, дървено с... В случая нещата са много различни, така принципът на форма извличане е много различен. А именно това, че в тези пластики въздухът, пространството са част от пластиката. Значи както при импресионизма, да речем, или при мозайката. Картината не е това изобразителната плоскост, там с буите, с маските и с това. Картината е онова, което трепти някъде между платното и между зрителя. И имам претенциите, че пластиката, моите пластики са не точно обема, а някъде някъде между... комуникацията между зрителя и самата работа.
Това е всъщност най-различното. Добре, дърво и метал, т.е. дърво и метал в една творба или отделно метал, отделно дърво? Да, точно. Да. Всъщност всичко и метала, който съм показал, металните са, понеже те са едни така много елегантни форми, много изфинени, всичко, което съм направил е от дърво. И си в един момент си така зададах въпроса ми, това нещо как ли ще стои в метал? И година ред търсих така, човек, лиария, аз познавам много от тия среди, които така, да ми с желанието и с въпроса, нали, че искам да отлея това нещо, това нещо в метал, в месинг, в бронз или в каквото и да е. Само като го покажа и всичко, о, не. Явно, защото е трудно такова. Чисто технологично, да, много трудно. Много трудно за залеяне. Оттам се свалят и восъчен кълъп и така нататък. Технологията е доста сложна за обяснение. И се оказа, че при няколко години тук на 200-300 метра от моята работа живее един човек, който аз познавам от много години, но не знаех, че той е лияр. Така случайно разбрах. И като един, Той е било близо до вас, както се казва. Да, явно не е било случайно. Не е случайно. Носи го аз една от тия пластики с редовния въпрос, можеш ли да отлееш това? И той гледа и казвам, няма невъзможни неща. Брех. И това е човека, който всъщност ми направи няколко отливки от тези неща. Не всичките 18? Не всички. Да, или не 18. 3-4 има в метал. Всъщност. Които повтарят тези дървени. Да, точно. И по този начин да има. Точно. Това е различието на материала вече, защото една и съща форма от дърво, тя, усещането е едно, носи друга емоция. Самия материал си има така различни характеристики. Да. Дървото не е ли така по-топъл материал? Определено. Аз лично го предпочитам. Като метал. Но пък метал е така, по-тържествен, по-празничен, по-различни. Това всички статуетки са метални. Различни са нещата, да. Добре. Всъщност, какво е по-лесно ли, върху какво сега се фокусирате? По-лесно ли или по-приятно ли ви е с дървото да разигравате и рисувате? Да, живопис правя. Или те ръка за ръка се вървят? Да, при мен нещата вървят. При мен лично нещата вървят така заедно. Каквото ми се прави на момента, това правя. Аз мисля, че споменах, аз имам привилегията да не си вадя хляба с това. Смисъл да. По този начин съм свободен от пазарните, да не кажа позорните. Няма какво да ви упражнява натиск. Точно, да взаимоотношение. Продукция. Точно, да. Защото аз съм имал и такъв период. Мечтата на всеки един художник е, нали, да не ходя там на някаква работа или на нещо, на свободно. Това е писателя. Разбира се, автори, разбира се. На всеки, да, на всеки автор, на всеки творец ние обичам тази думичка. Както и да е. Така реших и си го позволих. Близо повече от 2 или 3 години бях на свободна практика. В ония най-свирепите години, 97-ма година, когато бях преподавател в художествената гимназия в Казанлък, напуснах и реших, че излизам на свободния пазар. И ми справях се добре. Общо взето, вижте сега къде от тия разговор. Продавахте нещата, ама то не... Не, правих живопис основно тогава. Нали? И като доходи, така си изкарвах повече от учителската заплата. Да, но в един момент се усетих, че като сядам пред статива и първият въпрос, който като започна нещо си задавам и това, дали ще се продаде. Да. Няма и тази свобода, за която говорите. И оттам нататък, за мен до тук спира изкуството и аз свобода. Изкуството е абсолютната свобода. Тя е безгранична и страшна. Заставаш пред едно бяло платно или взимаш един дънер. Един материал, да, точно, каквото и да е. И си абсолютно свободен. Това е огромна свобода. В същото време и почти като Бог. Това е божествена свобода.
и в същото време си много отговорен. А тези работи, ако поиска някой да ги закупи, ще ги продаде? Да, продават се. Защото казахте се пак продав. Лична, доста лична емоция. Това са живи неща. Парчета от моята душа. Да, в тия неща съм вложил и най-радостните и най-тежките моменти от живота си. В тия пластики са моментите, когато на върховна радост, моментите, в които съм посрещал, примерно, на този свят децата си. Моментите, в които съм чувал пулса си в сърцето на жена. Моментите, най-тежките моменти, когато съм се разделял с най-близките си хора. Това са жива плът от моята душица. Интересно, наистина, да. Доста, как да кажа, сигурно ще си проличи в тези всичките работи. Заповядайте. Да. Заповядайте, ще ми е драго да се видим, да откривам. Да разгледам. Ще ми се малко да отскочим до Казанлък и да кажем, че само след месец започват празненствата на розата, на тези, нали, долината на розите, където всъщност. Какво като директор на художествената галерия в Казанлък ще представите като прояви, мероприятия? Ще има ли така конкурси, събития? Да, програмата на празниците е много пъстра, много богата, много шарена. Аз нямам намерение да ви разказвам, защото това са събития, които тикат повече от две седмици. С така преамбюла, с подготовката. С избор на царица Рози, на така, как да кажа, короната на всички тези тържества са празничното шествие, но съпъствано с много така и по-значими и по-сериозни културни събития, както и по-популярни, без да изпадаме в чалгализация. Конкретно за художествената галерия ни вече за пореден път правим една изложба, която е световна изложба. Това е един международен конкурс, мини-принт Казанлък. Казанлък е част от името. Мини-принт Казанлък, конкурс за съвременна малка графика до 11 см формата. Участват хора от всички континенти. Имаме от Австралия, от Южна Африка, от Европа, разбира се, от Америка, Северна и Южна и Канада и така нататък. Това е едно много, много значим форум на графиката. Така, наднационален, подобен форум в България има само графичното биенале във Варна, което се провежда. Но тук нещата са просто сме се ограничили до един по-малък размер, защото и така транспортирането, да, локацията и т.н., за да улесним процеса на представянето. Колко всъщност хора долу-горе се включват в този конкурс през годините? През годините започнахме с около 60 автора. Да. Сега вече надхвърлят 100. Над 100. Единственият ни проблем е, че нещата се увеличават. Те набъбват и пък пространството ми е, да. Общо взето не е така флексибилно, но пък сме измислили друг начин да ги покажем. Много сериозен форум, много интересни неща. Нещата са разделени в два раздела. Един са традиционните така графични техники, уфорта, кватинта и т.н. И в другия са нетрадиционните или съвременните, експерименталните по-точно техники, като в статута на този конкурс е журито на тази изложба тази година са всъщност миналогодишните наградени, миналогодишните призьори. И така, става едно много сериозно събитие. Откриваме го на 1 юни винаги, така в разгара на празниците на розата и продължава около месец тази изложба и след това ни следват вече другите събития. Добре, успех и на този конкурс. Казвате вече традиционен, преминал се за художествената галерия и част от празниците за
розата. И успех тази вечер на изложбата. Още веднъж, уважаеми зрители, да ви поканим 17:30 часа в изложбените зали Рафаел Михайлов, изложбата на господин Христо Генев, Различен. Благодаря ви за разговор. Успех. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен.